Февруарска фантазия. Необходими продукти: 400 грама кисело мляко, 15 грама чия, 1 грам аквасеорс органични водорасли на прах, 1 грам или 2 капсули органична суперплодова енергия С, 5 грама мака енергия, 10 капки комплекс течно злато витамин D3, боровинки или друг плод по избор, пука на киноа и пука на амарант. Начин на приготвяне: подсладете киселото мляко с мака енергия и го разделете на 3 части. В едната накиснете чията, във втората органичните водорасли, а в третата органичната суперплодова енергия С и сипете в купичка първо от киселото мляко с чия, после и другите две смеси. Декорирайте с плодовете. Поръсете с 10 капки комплекс течно злато витамин D3 всяка купичка и украсете с киноа и амарант. Бон апети! Продуктите за рецептата можете да намерите на сайта ми. biovitalex.com. Ако искате да гледате още интересни видеа, последвайте ме.